Братле, тази хикс петичка сега тази вечер ще напълним с пътенце. Отиваме до гаража, наливаме 50 литра бензин. Те? И където ни видят очите, първата дискотека е нашата. Добре. Ще са разпилени тази вечер. Добре. Много се готин с тия чола, брато. Ще ги уби. Прибиваш ли? Направо ще ги уби, мацата. Добре. Уле! Точно на уби. Само и бахим путката майна. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Какво правя? Какво правиш? Какво става къде? Абе, ай ще те е босната някъде. Охо! Как караш, Сега бе? го убихме тос. Я ела, бе! Я ела ти, бе! На какъв са правиш ти, бе? На какъв са правиш ти, бе? Угаси го този зармон! Никъде няма ходиш, бе! Стой така, бе! Угаси го този зармон, бе! На какъв са правиш ти, бе? На мама Келеша, а? На мама Келеша ще ми караш като играч, а? Купията кърта мърша! На какъв са правиш ти, бе? На какъв са правиш? Ей! Слизай! Слизай, що бе! На къде се правиш, човек? Ти как ми бил, а? Не за да видим, а го блъскаш, човек, елеш? Знаеш колко пари стоят тази кола? Знаеш колко пари стоят тази кола, кори? Отвори така, бе! Знаеш колко пари стоят тази кола, Ще покажеш да продава тези пъти! Ще ми блъскаш пъти, а? Ще блъскаш ли? Излезай! Излезай, казах, бе! На къде се правиш, човек? Излезай! Излезай, чика! Излезай! Излезай! Ей, ще дойда ученца, аз ще лайба всичките, ей! И тебе, и жена ти, цялото семейство ще родите, ей! Излезай, чика, бе! Къде избяга? Дръж го! Играч ми биле! Играч ми бил, а? Чакай, маним този армон, къде